Интересен до степен, че винаги в една информационна система може да се случи да има определен пробив. Сравнително стандартна ситуация. По-големия проблем е, че от това, което се разбра в последствие, самата система не е била въобще проектирана както трябва. И освен това, тя не работи само в Стара Загора. Всъщност, нека да обобщим. Полицията, властта в Стара Загора арестува един IT специалист, който в видео показва как може да достигне до личните данни на всички, които кандидатстват за детски градини в Стара Загора и оттам да отиде до къде. IT-специалистът, да, той е програмист, човека не е хакер, просто прави елементарен анализ на софтуера, който работи в Стара Загора и стига до извода, че той е изключително лесно преодолим. По-големият проблем, това, че той е бил арестуван и е намерен някакъв текст в наказателния кодекс, който този човек да бъде привлечен като обвиняем, по-скоро показва... В крайна сметка няма повдигнато обвинение. Да, по-скоро показва някаква неадекватност на властите. По-големият проблем е, че имаме зле проектирана система и това, че тя работи в други градове. И ако този проблем сега е отстранен, какво правим всъщност с този проблем в предните години? Как общината, как фирмата, която го е разработила, гарантира, че някой не се е възползвал и не е класирал 5 деца, например, в класирането за детските градини, тъй като това позволява този пробив. Това е едно от нещата, които позволява. Но това е един симптом, който всъщност говори за нещо много повече. И това, че имаме проблем и цялостен провал на електронното управление в България и цялостната електронизация на ниво държава. Това изобщо решим проблем ли? Защото аз като си помисля само колко години в това студио се говори именно все за това. Винаги нещо се прави, надгражда се някаква система, която пък се оказва, че има базисни проблеми. Поне от 15 години. Това е една от основните теми. За съжаление, никога не се е действало с точна и ясна стратегия. Винаги са се изсипвали пари, тъй като имаме наистина много порочен модел, некомпетентни управляващи, некомпетентна държавна администрация и назначени IT фирми няколко, които с радост поглъщат абсолютно всички обществени поръчки. Никой няма интерес тези инвестиции да спират. Те са един постоянен кръговрат. Изхарчени са вече милиарди и никой не знае колко милиарди, защото не може да бъде даден точен отчет от всички общини, държавни структури, институции, които са инвестирали в различни системи, хардуер, софтуер и така нататък. А нали има вече и агенция, която е едноименна за електронно управление? Има агенция, която тръгна в началото доста добре. Имаше един екип, който беше съставен по времето на Румяна Бачварова. Тази агенция наистина тръгна добре. Тогава, вие помните, Бождар Божанов беше част от този екип като IT специалист. В момента обаче ситуацията е доста променена. Самия вицепремиер Томислав Дончев има много силни индикации, че е абдикирал изцяло от работата по електронното управление и електронизацията и той се прехвърля към Мариана Николова. Има ясни индикации за това, което Кой се прехвърля? В смисъл, ресора? Самия ресор. Да. Редно е господин Дончев, ако наистина това се случва, тъй като той години наред обясняваше как това е основен приоритет. И не може да му се отрече, че правеше големи усилия и прави. Като, да. Като приказки, аз наистина и като заявени усилия не мога да кажа, че съм чувал от него доста сериозни намерения и стъпки. Но всъщност, когато видим резултатите, ние имаме продължаване на наливане на десетки милиони и като резултат ние имаме нула. Няма в момента никакви стъпки напред по отношение на електронизацията в България. Това възможна задача ли е? И доколко са съвместими различните конфигурации, различните облаци, различните използвания на електронизацията в общини, държавно управление, КАТ? Ето, защото по повод на движението по пътища се поставя въпроса не могат ли да бъдат използвани камерите на АПИ за средна скорост, да бъде свързано с КАТ и така нататък. Проблема, възможно ли е синхронизиране? Проблемът е, че няма единна стратегия. Те не трябва да се синхронизират, а трябва всички да бъдат подчинени на един план, една стратегия и дали говорим за КАТ, дали говорим за когато едно дете се роди регистър, в който трябва да бъде електронен и то се записва. А те въобще... съвместими ли са?
Чисто технологично. Чисто технологично всичко може да бъде съвместимо. Проблема е, че в България още от самото начало нищо не е правилно с точна ясна стратегия. Сядаме и казваме, след 3 години ние трябва да имаме това безхартиено, изцяло електронно, без ходене до гишета и така нататък. А започваме. Една институция решава, че трябва да електронизира определени процеси, че трябва да дигитализира нещо различно. Втората институция решава, третата, след 3 години те се обединяват, виждат, че имат 7 различни системи, започват да мислят как да ги синхронизират, което не е правилния път. Има много примери за държави, като Естония, например. Наистина много често тя се дава, но тя наистина е добрия подход в това отношение, защото тя е изхарчила към момента в пъти по-малко, отколкото България, и там практически хартия не се използва. Кое е най-голямото така препятствие? Политическата воля или отдолу съпротива? Защото като говорихме за Томислав Дончев, мисля, че самия той беше казал, че има голяма съпротива на тази армия от администрация по места и в министерство, изобщо чиновника. Съпротивата от администрацията е очаквана, тя е съвсем нормална. Но ако има политическа воля, ако има наистина експерти отдолу, които могат да направят добра структура, добра архитектура на подобна действаща национална система, няма абсолютно никакъв проблем. Тя да се приведе в действие в рамките на една, на две години, без да се харчат задължително милиарди. Но тъй като дори да приемем, че има някаква политическа воля, цялата администрация отдолу е свързана с няколко фирми, които се хранят в годините от... От какво? От поддръжка, от нов хардуер, от нов софтуер. Разберете, самия кръг е постоянен. Не могат ли да бъдат, да го наречем, инкорпорирани, да бъдат включени в този процес? Окей, вземате тези пари, ще ви ги даваме, но искаме това, това, това и това. Могат да бъдат включени, но за това се иска много силна политическа воля и много силна воля на самата администрация, което не съм убеден дали в момента е възможно, тъй като и самата администрация в голямата степен е некомпетентна, въпреки че там работят доста компетентни хора. И самите управляващи, самите политици са много далеч от момента, в който те да осъзнаят всъщност какво трябва да направят. И това е един от големите проблеми. Съжалявам, че го кажа, но всички управления на ГЕРБ до момента, може би някой осъзнал, че трябва да прави магистрали, че това е асфалт, че когато да правим магистралата, ще направят логистичен център или завод. Но всъщност, ако ние си направим информационните магистрали, ако си решим проблема с цялостната електронизация на България, ние ще станем доста по-ефективни. Не само като администрация. Самата държава ще започне да доста по-ефективно да функционира. Това е улеснение за хората, от което следват изключително. Защо много не става това? Няма интерес нито на политическо ниво, нито на ниво администрация. И първата стъпка, пак казвам, Томислав Дончев се провали в това отношение, го твърдя съвсем ясно, защото той в последните години постоянно твърди как има едни големи стъпки напред, които са изминати. А обаче, ако седнем като IT хора да разсъждаваме и да кажем, добре, дайте видим кои са тези стъпки. Първо, второ, трето, какво е свършено, да погледнем какво работи, всъщност ще разберем, че... Единствената разлика е, че ако вие сте един администратор в община, вие получавате по мейл нещо от мен, вие го разпечатвате, разписвате го, сканирате го и ми го връщате пак по мейл. Това разбира господин Дончев под някакъв успех. Това не е успех. И така не се прави. Хартията трябва да бъде забравена, съвсем други подхода. Пак да кажем, не малко експерти в България, които са запознати с тези неща, но няма е волята и тези хора, те не знаят какво да направят. Много по-лесно е да направиш магистрала, много по-лесно е дори да построиш блок, да санираш, за което бяха изхарчени. Или суперкомпютър. Или суперкомпютър.